БГ Фарма, хапчетата питали, успокойте се. Българска болнична асоциация, адвокат Свилена Димитрова, председател на управителния съвет, доцент Светелина Спиридонова, доктор Венелина Милева. Хапчетата питали, успокойте се. Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това? Хапчетата питали, Господине, вие сте в криза. Не, господине, вие сте в криза. хапчетата питали, успокойте се. Няма да се случи тази комисия по този начин. Го държа. Няма да се случи тази комисия по този начин. Колеги, Не, колега, вашия сценарий умря. Няма да се случи тази комисия по този начин. господин Василев, не си... Няма да се случи тази комисия по този начин. Господин Василев, Няма да се случи тази комисия по този начин. хапчетата питали, Няма да се случи тази комисия по този начин. хапчетата питали, Няма успокойте се. разумно да приемете бюджетите на държавата. Няма да се случи тази комисия по този начин. Със сигурност. Няма да се случи тази комисия по този начин. Успокойте се. От какво ви е страх? Господин Василев, От какво ви е страх? успокойте се. От какво ви е страх? И от кого? Така ли? Василев, или Хайде да изчакаме 2 часа. Или ви е малка доза, едно от двете. Или не сте ги пили, или ви е малка доза. Господин Добрев, БГ Фарма, айде БГ още Фарма. веднъж да ви осъдя точно за това изречение. Моля ви да Точно за това изречение още веднъж ще ви осъдя. успокои. Няма да се случи тази комисия по този начин, колеги, наистина. Хапчетата пита, Абсолютно БГ няма Фарма, спокойно по този начин. Василев. Може ли лекар Не може. Народното събрание? Успокойте. Няма да се случи БГ тази Фарма, комисия по този начин. Лекар, Няма да се случи тази комисия по този начин. хапчетата пита, не спокойно. Няма да БГ се случи Фарма, тази комисия. хапчетата пита, не Точно по спокойно. този начин няма да се случи. Няма да се случи тази комисия по този начин. Успокойте. Хапчетата пита, Няма да се случи. хапчетата пита, не спокойно. Чакаме лекар, като да дойде, не се БГ Фарма, БГ Фарма. Имаме Можем да почакаме, имаме време. събрание, имаме тук постоянно закупуване на медицински лица. БГ Фарма ще получи помощ, господин. Няма да се случи тази комисия по този начин. Кой разпореди